Здравейте, аз съм Георги и след като ви показах предварителен преглед на Motorola Moto G, идва време и за по-детайлното ни ревю. Още на пръв поглед Moto G показва, че е родственик на по-големия си и по-скъп събрат Moto X. Moto G е модел с по-скромни параметри, но все пак такива, които са от много висок клас за цената си. Типично за подобни проекти, в които участва Google, търсене на максимално качество срещу възможно по-ниска цена. Ще разгледаме заедно с какво разполагат смартфоните на американската компания от тази серия. Както вече ви казах, дизайнът на Motorola Moto G много напомня на по-скъпия модел на компанията Moto X. За разлика от повечето съвременни смартфони, задният капак има леко изпъкнала навън форма, която позволява устройството по-плътно и стабилно да стои в ръката на потребителя. Това обаче носи и някои недостатъци, като далеч по-дебел профил на смартфона, който сравнен с други модели в ценовия клас изглежда доста по-груб. Тези кадри го сравняваме с Prestige 5044, който има лека противоположна извивка навътре. Все пак Motorola се оказва с по-дебел профил, а и със сходно тегло около 140 грама, което не е съвсем типично за едносимо смартфон с 4,5 инчов дисплей срещу 5 инча за Prestige. Като цяло не бих казал, че дизайнът е груб или грозен, точно напротив, много елегантен и стилен, все пак обаче очаквах малко по-лек и тънък смартфон. Споменавайки дисплея, трябва да отбележа и това, че един от най-стойностните компоненти в хардуера IPS и One Glass Solution се грижат за прекрасните контрастни цветове и широкия ъгли на виждане, а за детайлната картина разполагаме с HD резолюция 1280 по 720 пиксела, които при този формат правят около 320 пиксела на инч, наистина висока гъстота на пикселите. Комбинацията между споменатото е равна само на едно. Детайлна картина, която радва окото при всеки миг на работа с устройството. Единственият недостатък на дисплея според мен е, че контролните три бутона за Android са изнесени върху дисплея, което е добре, когато сте на тъмно, защото ги виждате през цялото време, но пък при четене или използване на определени приложения, възможно е те да присъстват неизменно на екрана, по този начин губите от реалната използвана площ на дисплея. Производителността и софтуера също са част от ключовите предимства на Moto G. Мощен 4-ядрен процесор от Qualcomm от среден клас захранва системата в компанията на Adreno 305 Video и 1 GB оперативна памет. Хардуер, който е достатъчно производителен, за да ми осигури забавление с някои от най-интересните и натоварващи 3D игри за мобилни платформи. 8 или 16 гигабайта са налични за съхранение на данни, като за съжаление с цел икономия спестено е от слот за microSD карта. Хубавото е, че Motorola осигуряват безплатен 50 гигабайта сторидж в рамките на 2 години за Google Drive платформата. Motorola асистентът също е нещо интересно, от което може да извлечете повече ползи за организиране на ежедневието си, а най-хубавото от всичко е, че моделите имат апдейт до 4.42 KitKat, който освен че е красив, е лек и прави работата с смартфона истинско удоволствие. Не познавам други смартфони в този ценови клас, които да могат за момента да предложат този апгрейд. За да имаме обаче всичко това в Moto G, налагат се и някои жертви. Споменах ви вече за липсата на microSD слот, той е до някъде оправдан предвид повечето памет. Камерата на гърба е редуцирана до 5 мегапиксела, докато много конкурентни модели в момента предлагат 8 мегапиксела. Все пак съм на мнение, че прави значително по-добри снимки от повечето 5 мегапикселови камери, които съм тествал, и има сравнително ниско ниво на електронен шум при снимане в по-тъмни пространства. Определено това е сериозно достоинство. Липсата на слушалки в комплекта и наличието единствено на USB кабел в комплекта за зареждане са част от останалите икономии. За сметка на това батерията има сериозен капацитет за размера на смартфона 2080 мАч, които трябва да са ви достатъчни за поне едно денонощие в комбиниран режим на употреба. Определено Moto G отличен вариант за цената си, ако търсите производителен хардуер и качествен софтуер, смартфон, който има и атрактивна цена. Ако вашия случай е такъв, вероятно ще останете много доволни от предложението на Motorola, защото компромисите в случая изглеждат оправдани. Ако обаче изискванията ви са по-високи, то конкуренти в класа ще намерите лесно. Повече за Motorola Moto G прочетете на News SmartphoneBG в ревюто на Симеон Никол с подробни тестове на батерията и хардуера на устройството. От мен чао и до скоро!